чертежи, не знам къде да гледам, бе. Се видиш. Владенце, тук има и така една чертичка, и един такъв, и едно такова. Има кръстче, да. И него трябва да... Кръстчето в мишената. Мишената. По коя мишена целиш? Она е горната, втората горе. Чакай, тя къде отиде? Чакайте, че не мога да намеря. Какво значи горната втора? Ами, Средна. Средната мишена. Сега виж как ще оцеля. Чакай, не трябва да кръща обаче. Не. Пречи ми, Банче, она. Той прави кръгчета. Не знам какво стана. Хайде, проверим. Дечка, виж маменце какво направих. Не знам как се зарежда откъде. Чупи се. Сега да видим. Влади, това е за яла, трябва да я смажеш. Не може, бе. По-отгоре, Ти се по-лесно. време да с мен. По-отгоре, ако хванеш, ще е по-лесно. Дай, видя ли трябва да как штракам. Дай. Айде. Ох, стана ми синьо. Това е много трудно, нашата не е такава. Сега ти ще срещат войната, вече няма сила. Ай, сега затворя. Как ще я затворя? Фани, те са лека. Не мога. Ух. По коя си? Това лавата средна. Добре. Оцели ли е? Баш център. Майче, да. Ай, Майче е точно в центъра, да. Май. Точно ли е? Малко по-надолу. Девятка. Да. Браво! Браво, Мони? Не. Ти не, маме, много е трудно. Излезна ми си. Чакай. 8. Ама аз кое целях, бе? Средната. Другата. Долу-дясно. Ей, тая, нали? Това. Седмица и осмица на чертичката. Да кажем осмица и Айде, 8 ще го броим. 8. На чертата е 8. Кой е бил пиян? Пиян другия път. Просто трябва малко така да се съсредоточи човек. Айде, май ще виж какво ще стане. Сега ще виж кое стане. Аз тенджерата си. Тенджерата и аз мога. Добре, бе, горе. Давай тенджерата. Сега ще падне. Давай.